Здравейте хора, аз се казвам Влади и днес реших да направя ето това съобщение. Знам, че обещах, че ще кажем в понеделник и четвъртък, но аз няма да съм, ако не се издържам. Надявам се да ви харесва. Това вече ще са различни фонове. Много ми харесва и ми допада идеята, поне на мен, защото е много цветно, много пролетно, защото тази лилава стена, която виждахте, се пременя в това нещо. Няма да снима непрекъснато на това место, но се надявам да ви харесва и да ви допада. Също искам да кажа, че ще променя много снимането си, като в момента ви бях показала в едно от видеята си, което се изтри. И всъщност ви бях казала, че имам фотоапарат и имам и професионална камера, която е Sony Xperia. Нямам си идея коя, много е хубава камерата, много ми харесва, но не мога да снимам с нея, защото ми е много трудно и ми взема много от времето да обработвам клиповете, но обещавам, че ще се поправям, ще снимам с фотоапаратчето. В момента снимам с него и се надявам да не ме отреже или нещо от този сорт, защото знаете, че на таблета бях с предна камера и се виждаше всичко, а сега дори не виждам какво се вижда, но няма значение. Всъщност аз обработвам с програмата Videored. Се казваше и с 3D Xperia. Защо с тези две програми обработвам? Защото много ми харесва. С 3D Ed Plus обработвам, защото се вижда по-добре и се вижда не само по-добре, но изглежда и по-добре и фокусира се хубаво. И също така с видеоред обработвам и на места режа, на местата, които не ми харесва режа, което много често се случва. Така. Надявам се клипа да ви е харесал, да ви е интересен. Някои промени, които ще направя, ви ги казах в моя канал. Също така искам да работя по-професионално, като искам качеството да е максимално хубаво и тези, които се мислят от вас, че аз не обработвам. Много съм напрегната, защото имам рожден ден на 14 и 100 пъти ми го повторих, вече съм ми надула главата със сигурност, но просто съм много изнервена и много притеснена и много... Но както и да е, да се надявам да ви харесва клиповете, които правя, да са ви интересни. Аз вече се комуникирам и се общувам с една от вас, която много ми харесва. Обичам те, ако гледаш това клипче, всички вас го обичам. Също искам да ви съобщя една много неприятна новина, която в последния момент, защото си писах с една момиче, което е също влогърка, но за съжаление не мога да изпиша никъде името и просто защото тя е шведска влогърка, аз съм българска влогърка и така. Всъщност, ние няма да правя влог среща, съжалявам за което, че ви го казвам така, защото много от вас са се вълнували за тази влог среща. Точно в близкия месец, този месец, съжалявам, много ви се извинявам от все сърце и от все душа, че няма да направя влог среща и ми е много неприятно и гадно, но просто нямам време, а и точно бях обявила на 14 април да стане тази влог среща, да, обаче имам рожден ден и като проверим сега графика, че съм и на училище, плюс че съм на училище на тази дата, плюс че ще трябва да посрещам гости, ще трябва да оправя, защото няма да го правя кой знае къде е рождения ми ден, вкъщи, и така. Няма да изглежда. Страшно много притеснена. Сега снимам за пръв път клипче. Трябва да се успокоя малко. Да, но това не ми оказва, че няма да правя клипчета, свързани с рождения ми ден, който наближава, защото аз повечето пъти съм ви казвала, че имам рожден ден на... че имам на 14 април и за това ще има какво получих за рождения ми ден. Не съм много сигурна, но приготви се с мен за рождения ми ден и така нататък. И просто се надявам
да ми харесват, да са ми интересни и полезни видеята ми, които правя и да не изнервям никого, но просто не се обиждайте, не сте много хора и смисъл повече от вас няма да искат да дойдат на тази влог среща, защото просто не, че няма да искате, но просто няма да имате време, ще сте на училище. Знам, че някои от вас може да са втора смяна, други може да са в други градове да живеят и да не ги пускат техните родители. Просто искам да се посъбере малко повече абоната, което всяка една влогърка иска, естествено, да се събере малко повече абоната и обещавам, че ще направя. Обещавам, че през юни и юли ще има влогове, ще има и влогове, ще има и влог среща. Дори мисля, че обещавам, ако другия месец ще ви здраве и Бог здраве да ни дава. Не мислете сега, че говоря към някаква бабка, но да. И да се събере много абоната. Ако достигна, обещавам ви, ако достигна 500 абоната, обещавам, че ще правя влог срещи непрекъснато. И също така ще пътувам в други градове, защото ми се отвори голям, така да кажа, голям шанс да уча в Испания, което е много важно за мене, но отказвам да уча в Испания, защото там ще ме върнат с един клас назад и ще уча четвърти клас. Аз и не искам да уча четвърти клас отново, защото е много лесно, а и защото искам да си уча както си е реда му. Също така и в момента не искам да ме изоставя, защото знам, че е сигурност, че като се премествам в Испания ще се промени живота ми изцяло. Затова тези промени искам да ги направя може би по-късно. Но като цяло не искам да се хваля с нещата, с клиповете, като дори много се радвам, че гледахте клипа нови придобивки дрехи, защото си мислях, че това ще е най-малко гледания ми клип в моя канал, за което благодаря на всеки един, който го гледа и който го хареса, и тези, които не го харесват, много извинявайте, ако съм ме подразнила с нещо и съм ме изнервила или съм ме не знам, нещо съм ме издразнила. Извинявам се от все душата си и от все сърцето си, но просто имайте на представа, че аз много ви обичам и я харесвам. Но просто ще спра да казвам, дайте ми едно палче или лайк нагоре, защото да. И също така искам да съобщя, че утре има влог среща от 2 часа, смисъл 14 часа, 2 часа. И ще има много влогърки, ще има Плами Мейсън, ще има Плами Димитрова, ще има още много влогърки и влогъри, така че се надявам да присъствате там, защото и аз може би ще съм там, не знам, но да. И много от вас ме попитаха да направя ли грим лекция. Не искам аз честно, защото от вас ме попитаха къде ти изчезна предишната грим лекция. И това искам малко повече да обсъдим в това видео, защото предишната грим колекция, която изтрих, защото знаете, че от 122 видеа до 40 и нещо, изтрих някои видеа, защото се наложи. Това ще го посъждаме в по-подробно видео, така че чао и до нови срещи, защото стана много дълго видеото. Чао! И да, и се представям адски много. И се няма да ми харесват тези шарлоци. Не питайте това какво е. Няма и значение. Какво? И не искам да казват, не искам да ми пишете в коментарите да не си изкарала чершафа от да не си изкарала чершафа от гардероба и да го сложиш. Мисъл, не. Това е таблетката. Защо я скрих? Защото да. Защото иначе се откри малко. Как и да е.